Уважаеми господин Радев, президент на Република България, уважаеми господин Андонов, заместник министър на младежта и спорта, уважаеми господин Закрис, генерален секретар на ФИБА, уважаеми господин Димерел, президент на ФИБА Европа, уважаеми господин Новак, генерален секретар на ФИБА Европа, скъпи гости, скъпи приятели на баскетбола, добре дошли на това юбилейно тържество, на което ще отбележим един век български баскетбол, организиран баскетбол. Благодаря ви, че дойдохте. Искам да кажа няколко думи за нашата славна игра. 100 години в исторически план са нищо в сравнение с повече от 1300 години България. Обаче в спортен план аз смятам, че това е годишна, с която ние трябва да бъдем горди. Да бъдем горди, защото сме едни от първите на Балканите и в Европа, които започват да практикуват тази игра. Много академични спорове се водиха. Кога е началото на този спорт в България? Много са документите, които ни казват, че още в началото на 20 век в България се практикува баскетбол, както от мъже, така и от жени. Най-накрая, за година, в която българския баскетбол започва да се играе организирано в България, приемаме 1919 година. През тези 100 години ние сме щастливи, за да можем да отбележим, че сме спорта, един от спортовите, които имат сериозни успехи и имат толкова дълга история. Ние сме горди с това, че сме от малкото спортове в България, които могат да отбележат такъв юбилей сега, с толкова богата история и с много победи. През този дълъг период от време българските спортисти, мъже и жени, големи таланти, изключителни фигури в баскетбола, не само българския, европейския и световния баскетбол, са оставили сериозна и трайна дира, не само в България, а и по световните терени. Те трябва да бъдат за нас една пътеводна звезда, за нас, настоящото поколение, както и за бъдещите поколения, трябва да бъдат един пример, който трябва да бъде следван, за да може в близко бъдеще да се надяваме да постигнем сериозни успехи на европейския и на световния форум. Ние имаме тая увереност, че ако работим сериозно, ако бъдем вдъхновени, работим с изключителни усилия, знаем, че няма да бъде лесно да стигнем постиженията на тия, които са били преди нас. Но аз се надявам, че всички заедно, с огромни усилия, ние ще имаме успехи. Благодаря ви! Our glorious past can give us the conviction that if we work hard, if we are inspired, as difficult as it may be, we can hope to achieve the results of those who played basketball before us. Благодаря ти, Георги, естествено ще си останеш тук, макар и малко по-настрани.